Здравейте, скъпи приятели, драги гости на моя канал. Добре дошли. С вас е Данчо Йорданов. Днес е 20 юли 2026 година, около 17 часа след обяд, понеделник. Днес ще започна филмчетата и лекциите малко по по-различен начин. Ще ви кажа, че това е може би едно от последните, ако не и последни филмчета, ако въобще стигне до вас и го видите. Между мен и YouTube възникна така малко недоразумение или нещо, някаква, как да кажа, аз не мога да се изразя, това е недоразумение. YouTube реши, че аз имам някакъв таен рекламодател, който трябва да го убива и да им го каже кой е той. До тогава те спират да популяризират моите филмчета, т.е. спират да ги показват. Някой, ако ги напише като линк, сигурно ще ги види, но никъде няма да бъдат показвани, не бяха да бъдат рекламирани. Нали, нормално, като си пуснеш там YouTube заредиш, нали, са различни картинки с различни клипчета, филмчета, които да си избереш да гледаш. Мен там ме няма, така да викаме мене в цялата схема. Както и да е. Та, след като аз рекламодател нямам, нали, сам съм си рекламодател, сам съм си режисьор, сам съм си автор, сам си плащам, сам съм го правя всичкото, не просто го правя, така да има полза за някой, нали, нещо да научат, да бъдат малко по-добри. Ако стане, ако те решат и не го направят, просто няма да ги прави и толкова. Приключва правенето на филмчета. Ето има толкова много други интересни автори, отворете, нали, за всякакви неща. Нали? Вече има и жени с къси поли се показват, има и клюки, и жълти новини, какво ли не, що ли не, всичко. Нали, та някакъв тук, който говори за наука, за физика и за това. С него и без него се тая. Да. Ако днешната лекция филм ще стигне до вас, това ще е посветена за атомното оръжие. Нали, аз имах цикъл от лекции, специално за чудните лъчи, за радиоактивността, за как проекта Манхатън, нали, още няколко филмчета трябваше да има за Манхатън, но ще ги прескочи. Направо отиваме за атомната бомба, за атомното оръжие, тъй като, нали, дори нашия министър-председател се притеснил, че Русия може да употреби тактическо ядрено оръжие. Сега, кое е тактическо, кое е стратегическо? Разликата е дали стратегическото е от тук ракета, ще го занесе на 10-12 хиляди километра в друг континент и ще го хвърли, а тактическото е, ако се е събрала голяма войска някъде, отгоре да им фърлим една бомба и да ги избиеме всичките, както са се събрали на куп, само че това никога вече не се прави. Никога, нали, една войскова част не се концентрира на едно място. Тя е разсредоточена на много голяма площ, така точно поради тази причина. Да не употребят отгоре тактическо ядрено оръжие, което обезсмисля цялата работа. Нали? Но да започнем. Искам и да ви успокоя, че шансът да бъде употребено в момент ядрено оръжие, каквото и да било, е много малък. Примерно оценявам го на 2%. 98% никой няма да употреби такова. Остават 2%. 2% ги останат, защото хора всякакви. И ще ви кажа защо няма да бъде употребено и как няма да го употребят в това. Първо да ви кажа, че 4 или 5 държави безспорно притежават ядрено оръжие. Това са Съединените щати, Русия, Франция, Англия и Китай до голяма степен, вероятно. Много голяма степен, вероятно, и Китай. На какво ниво, на коя държава е оръжието, е много спорен въпрос, но тези, които го имат, то е много старо, много отдавна произведено, много време е минало, дали е обслужено, дали не е обслужено, дали е ръждясало, дали не е ръждясало, дали има носителите на какво, джеси и как са трудно. Всичко това са много въпроси, които са много неясноти. Сега искам да ви кажа, че Съединените щати, Франция, Англия, пък и Китай, никога няма да употребят първи ядрено оръжие. Евентуално биха го употребили втори срещу агресора, който използва такова. Евентуално. Но и това не е много сигурно. Ядреното оръжие е един хем фейк, хем не е фейк. И двете са верни. И фейк и не фейк. Но да започнем това в процеса на лекцията. Ще ви кажа какво, що, как. Да започнем с първите две бомбардировки над Хирошима и Нагасаки. Американците 2 или 3 години преди да произведат първата бомба, урановата,
Тя е една уранова. Останалите уранови бомби са разглобени и утилизирани, унищожени. Следващите всички бомби са плутониеви. Всяка страна, която каже, че има уранова ядрена бомба, атомна бомба, няма нищо. Това е глупост голяма. Това е зададена улица. Това е много скъпо нещо, което е безсмислено. И не е ефективно. Докато плутон... Сега ще ви кажа защо. В Япония са хвърлени и двете бомби, уранова и плутонова. Американците преди да почнат това избират самолети. Б-29, фантастичен, чудесен самолет. И за времето си, дори за сега данните му са фантастични, този самолет. Улекотяват го. И почват да тренират. Събират едни от най-добрите летци. Това и почват да тренират. Отначало на Съединените щати, после на Марианските острови изнасят подразделението на остров Тинян. Пол Тивиц ръководи звеното. Отначало на Съединените щати хвърлят така наречените бомби тикви. Това е точно копия на атомната бомба, само че вътре заряда е барутен, малък, тъй като е хвърли летеца и падне тиквата, да гръмне долу и летеца отгоре да види, че наистина бомбомятането е успешно, така тренират летците. Начало са тренирали, както ви казах, на територията на Съединените щати, после се преместили на остров Тинян. И оттам мога да ви кажа следния факт, че оттам излитат и тези, които конвенционално бомбардират Япония, излитат много самолети. 40, 50, 60, 70 много самолети, които летат до там, хвърлят бомбите бомбен килим над съответния град и се връщат. И летат тия, които летат с 2-3 самолета или един самолет, хвърли бомбата тиква и японците им се смеят, какво е нищо. Пряк, нищо, бомба тиква и другите. И тогава ръководителът на конвенционалните бомбардирани каза: чакай, вие сте такова, ако трябва да се хвърли тази бомба, ние ще хвърлим, ние имаме опит тук всеки ден. И тогава Пол Тивиц го взима и казва: ела на една пробна бомбамята тиква, ела да видиш как става работата и ако прецениш, ще хвърлите вие. Отиват, летат 5-6 часа, там избират целта, където е на Япония, хвърля той бомбата тиква, след което самолета го накланя на около 45-50 градуса и прави рязък завой назад. Не може да направи завой на 180 градуса, прави завой на 150 градуса. Самолетът е много голям, много тежък. Б-29. Но трябва за тия 40 няколко секунди, докато бомбата пада с парашут надолу, самолета да измине минимум 16 км, да се отдалечи на 16 км. Така са изчислили, че върху него няма да има поражение от самия ядрен взрив, който се взривява. И тогава онзи, който конвенционално хвърля бомби, такова нещо той не е виждал, такъв завой рязък, се отказва и казва: не, няма да можем да хвърлим, вие си ги хвърляте. И така се стига до месец август 1945 година и се получава заповед да се хвърли първата бомба във време, когато метеорологичните условия позволяват това. И така на 6 август сутринта в 2 часа екипа на Пол Тивиц закусват в 2 часа, т.е. 2 часа сутринта закусват последно, качват се на самолетите и там имало екипи, имало кинооператори, пистата осветена като ден. Всичко това е шоу. Шоу, американците обичат. Шоу, както и да. Излитат те, излита и Б-29, който носи бомбата. По 1 час след това оръжейника я зарежда, след това я подготви и така нататък. Около 8:15 сутринта стигат от Хирошима. Хирошима е била избрана един от градовете, който е трябвало да бъде хвърлена бомба, защото има един такъв особен Т-образен мост, който отгоре се вижда много. Мостът е бил целта за бомбомятането и там ще бъде целена бомбата. Пък и Хирошима е бил индустриален промишлен град. Бил е в малко котловината, околните планини ще фокусират ядрения взрив и ефектът ще бъде голям. Американците са искали да ошашават японците. Това била единствената им цел. Като месец преди това е имало битката за Окинава или малко повече от това, където над 50 хиляди японски войници са загинали, над 70 хиляди американски войници са загинали и над 150 хиляди цивилни са загинали. Това не е жестоко. Американците искат да избягат от това, а японците са готови да се бият до последното дете или последния старец. И казват, че няма да се предадат. Затова американците искат да ги ошашават, с нещо да ги шокират.
с това оръжие. И затова било наредено на летците, нали, условията да бъдат идеални, всичко да бъде идеално. Ако това не е, да не хвърлят бомбата, защото ще развалят цялата работа. Но над Хирошима е било слънчево времето, много добро, 8:15, хвърля Палтиви с бомбата, изчезват, връщате. Това е, тази бомба не е била детонирана до тогава. Това е било първото и единственото и детониране на тази уранова бомба. Нали, това е Малчугана, са го нарекли. Тя е от уреден тип. Повече такива бомби никога не се правят. И американците са направили, мисля, че още няколко са имали, след това са ги утилизирали. Под 20 са били, утилизирали са ги и са ги унищожили. Но цяло чудо е, че без експерименти, без нищо, от първи раз бомбата се взривява. Там не е имало специално, нали, нагласяването, не е имало радиолокатор, тя на около 600 метра над повърхността страна на Земята се взривява, така се изчисли, че максимално поразяващата ефект от тази бомба ще е максимален. Така, от японска гледна точка да ви разкажа какво се случва. Бомбата пада 8:15, след 2-3 часа вече в Япония, в щаба на армията и на императорския дворец се знае за тази цялата работа, но се мълчи. Веднага се натоварват най-добрият им физик атомен, който мисля, че от техния Токийски университет са работили по този въпрос или са следели какво става с атомното оръжие. Взимат един дозиметър, мисля, че в Япония имало под 10 дозиметър и взимат един дозиметър. Генерал-лейтенант, който е на началника на военното контраразузнаване, ръководи това, взимат един самолет, целият екип летят за Хирошима. А другия ден, сутринта. Там не могат да кацнат, летището е повредено, кацат някъде по-далече и тръгват пеша над Хирошима с дозиметъра. Физика вижда, че дозиметъра почва да пищи. От начало те се съмнявали, че това е атомна бомба, мислили си, че е конвенционална, с много тротил, нали, хвърляна голяма бомба, но когато дозиметъра почва да пищи и да показва повишена или огромна радиоактивност, физика атомния се пречупва и казва: да, това е бомба, атомна е. И като знам ние на какви инсталации се опитваме някакви грамове, милиграмове уран да преработиме, а те, като знаем критичната маса колко е, критичната маса, между другото, е над 60 кг уран, 235, там обединен, мисля, че 80% е бил уран 235, 20% уран 238 и критичната маса при тази смес е около 60-60 и няколко килограма, 65 кг уран. Запомнете това число, 65 кг уран, толкова е бил, колкото една диня или един пъпеш наш. На шайби е бил вътре в това. И този уран, само 200 грама са участвали в атомната реакция, останалото е разпръснато навсекъде като радиоактивност. Връща се японския екип веднага след това и докладват през нощта. Има таен съвет при императора, където се докладва какво е. Той физика казва, те питат, имат ли американците други бомби? Той казва, аз не знам, но понеже всичкото това е правено с индустриална инсталация, много е вероятно да имат и имат. И ще ги употребят и другите. Това е неговото мнение. Военните, една част, казват, че се биеме до край. Имат, нямат, няма никакво значение, се биеме до край и правят бунт. Бунта, разбира се, е потушен и на сутринта бунтовниците ритуално са се самоубили. Всичките им било заповядано да се самоубият. Така свършва бунта. Тогава императора, японския, силен човек, мъдър човек, затова се изисква много сила и много ум и мъдрост, излиза с прочутата си реч към японския народ по радиото, където това до тогава не се е правило. Нали? Никой, всеки, който е видял императора, трябва да се самоубие или го чуе, нали? Защото това е постигнал съвършенството. Той излиза по радиото и казва, ние трябва да изтърпиме нетърпимото и да понесеме непоносимото и да капитулираме. И на другия ден пък се случва и бомбата при Нагасаки. А там е интересното, че друг град е трябвало да бъде целта. Обаче при японците има хора, които не са били глупови и сумни, знаели се какво що. Те са постъпили лековерно, че когато над Хирошима са
опивостили са видели, засекли самолетите, трите самолета, които идват към тях, са решили, че няма никаква опасност, защото такива самолети безброй са идвали, бомби тикви са хвърляли и са ги подценили пак. И са казали, да, има опасност, който иска да се скрие в бомбоубежището, обаче няма нищо. Не се притеснявайте. И това всъщност е довело до страшно многото жертви. На третия ден, когато на 9-ти ще бъде хвърлена другата бомба, плутониевата, дебеланкото, града, в който е бил другата цел, понеже там е имало, видяли са там за какво става дума и са усетили, че те ще бъдат целта, те имало металургични заводи. И тогава са дали заповед металургичните заводи пещите да бъдат напалени по възможно най-лошия начин, да отделят много дим. И почвало всичко да пуши и града е бил задимен, черен. И тогава американците отгоре виждат, че всичко е задимено, условията за бомбомятане са лоши и целта не се вижда там, където нали, трябва да се прицелят. И тогава отиват на Нагасаки. И хвърлят бомбата на Нагасаки. Така, нали, истинската цел е била отклонена. Градовете, които са били, нали, още 5 града са били набелязани, още преди бомбата да бъде готова, те не са били пипани с конвенционално бомбомятане, с конвенционални бомби, за да бъдат запазени максимално и след това да има максимално разрушение. Ако японците бяха укрили хората си, бяха дали заповед всички да отидат в бомбоубежищата, бомбата с жертвите щяха да бъдат, може би, десетки, ако не и стотици пъти по-малко от тези, които са дали. Има много хора преживели в епицентъра на взрива, били са в мазе. Има един, който и двете. Първо е бил в Хирошима, преживял бомбардировката, решава да се махне от Хирошима, отива в Нагасаки, където там след 3 дена му изсипва другата бомба. Този човек и двете бомби е преживял. Умрял е на 93 години от рак, разбира се. Това след малко ще ви говоря за какво, що, какво се е случило с тези хора, които там са били. Но всички, които са били на открито, са загинали. Като сенки са отпечатали върху каменните мостове и каменните блокове. Има ги сенките още. Нещата там мемориал, има запазени, има нещо. А масивните сгради не са били разрушени, които са. Само са били разрушени техните бамбуковите там сградички, които са били и така. И разрушените за това са били. Сега тези, които са били на открито и които светлинната вълна ги е поразила, те са се изпарили. Нали, може да се каже, че може да е цинично да прозвучи, но нали, те са умрели щастливи, защото умрели са за под 0,2 секунди. За под 0,2 секунди, ако настъпи смъртта, човек не разбира какво се случва. Те са умрели за милисекунди. Не за 200 милисекунди, а за 1-2 милисекунди са свършили. Просто са увъглили и са станали сянка, които са били на 3 км от епицентъра на взрива. Сега, въпросът стои така. Дали американците са имали моралното право да употребят тези бомби? Много е сложен този въпрос. Но, според мен, да, имали са това право, защото така са съкратили войната между 2 и 4 години и страшно много жертви и от японска страна, и от американска страна са били спестени. Благодарение на тези, които са дадали от раз толкова много убити, т.е. са се ушашавили и императора наистина е видял, че това оръжие е голямо, нали, убедили се, че те имат други. А между другото да имало трети самолет, готов с натоварена третата бомба, ако те не са били капитулирали, така че те са същяла. А и вече американската промишленост толкова е набрала инерция, че е можела всеки месец по една или по 2 бомби да произвежда и да ги хвърлят. Но не се е стигнало до там за щастие. Нали, японският император е проявил мъжество, сила на духа, храброст, затова се изисква много мъжество, да си признаеш, нали, и да капитулираш. Нали? Това показва, че човека е помислил за народа си. Колкото жертви дали, дай да спасиме тия, които са оцелели. Така, оттам ще ви кажа сега и за руската страна, как са постъпили. Интересно, че руското разузнаване е разбрало за първата бомба над Хирошима 2 часа след бомбата, след като бомбата е била хвърлена. И тогава генералният щаб на руската армия вижда кои са най-близките разузнавачи в Япония. Къде са в Япония? Има 2 души. Моментално им съобщават там по каналите, които те, как са им съобщили, не знам, но съобщават заповед
хващат първия влак, отиват в Хирошима и снимат, гледат какво е, що е, как е и всичко това да бъде изпратено по дипломатическа почта по най-бързи начин в Русия. Така, двамата отиват. И сега съм чел книгата на единия, който е оцелял, другия е умрял от лъчева болест. С влак хващат нощния влак. Дали? На 6 срещу 7 през нощта хващат нощния влак от нам къде и пътуват към Хирошима. Във влака единия от някъде си шел уиски докопват, нали? Единия решава да го изпият, нали? Затова другия обаче не му се пие и близва. Той изпива само цялата бутилка уиски до сутринта. Сутринта полупиян, полунепиян, отива там. Той оцелява. Другия след месец и нещо се разболява от лъчева болест и умира. Тогава се разбира, че от лъчевата болест предпазва етилови алкохол. Ако ще бъдете изложени на голяма доза радиация с опасност да се разболеете от лъчева болест, нали, препоръката е да изпиете колкото се може повече етилов алкохол, да се напиете до безпаметност. Това ще ви предпази от лъчева болест. Защо е това, никой не знае. Нито лекар, нито никой, но е така. По-късно също е потвърден този факт. Факт, който никой не знае защо е така и как. Та руската страна и руснаците разбират. Това по-късно Сталин се прави на ударен, нали, те му разказват за нали, Труман му разказва, Чърчил го гледа, той се прави, че не е разбрал, а той всъщност прекрасно е знал за какво става дума и какво се е случило. Вече разузнаването му е донесло, че доклада го е прочел. Така. Сега да се върнем малко по-нататъка. Към 1954 година отиваме. Руснаците вече имат атомна бомба. Там как са се здобили, отделна история, много е дълго и на широко да се говори, но руснаците решават, че всички са правили експерименти с тази атомна бомба. В Русия още войсково учение няма за тактически ядрен удар, трябва да направят войсково учение. Избират така наречения Тотски полигон. Тотския полигон. Тук ще ви дам линк за едно филмче, разгледайте го, сърце раздирателно е. Има много за Тотския полигон филмчета, да пишете в YouTube Тотския полигон, ще видите какво е, що е. Идеята е следната, да се хвърли 20 до 40 килотона, 40 килотона бомба е хвърлена, да се взриви над земята, долу да има войски, да има животни, да има танкове, да има самолети, да има хора, да има селени, да има села, да има всичко, както си е. Да се избира се местото, подготвя се, събират се войските, мисля, 40 000 армия долу се слага. Едните се разделят условно на противник, нали, на отбраняващи се, другите на нападащи и така. Забранено е населените от околните села да се изселват, само им казват да копаят дълбоки траншеи, където те ще се крият. Тъй като ще има взрив, не казва никой, че е ядрен взрив, ще има военно учение, където те трябва да се скрият. Настъпва времето и с самолет руски бомбардировач. Той, нали, след това черен се е върнал, защото не е като оня с 150 градуса вираж да хвърли и да бега. А въпреки, че бомбата там е взривена на 300 метра, малко по-ниско, за да се радиоактивното заразяване да е малко по-малко, но това е, мисля, че 9 часа и 15 минути сутринта е взривена бомбата. 8:30 химиците навсякъде минат по селените, слагат ги да се укрият в окопите, които са изкопали, как да легнат им казват, с лице надолу, да закрият очите си и да чакат. Те, които са най-близкото село, което е в епицентъра на взрива, са ги изселили в друго съседно село, но там къщите са им ги оставили. И така, 9:15, Жуков е бил на около 20 км или повече в подземен бункер, гледал е по перископ какво се случва, как се случва, взривява се това нещо, вижда се гъбата, вижда се светлинното излъчване, вижда се трясъка. Тези селените, които са били в окопите, са казали, че земята е желе. Като желе се е тресяла земята, а въпреки затворените очи, нали, затворени очи в окопа и това, са видяли страхотна светлина, нали, с ръцете си. И час след това, или може би по-малко след това, започва артилерийска подготовка, т.е. с оръдие се подготвя площа там, където е била взривена бомбата. Дали се едно е
условния противник. Там така винаги съгласно руската военна наука, се започва една атака с артилерийска подготовка, дето има оръдие, дето има снаряди, ги изсипват там на това нещо, да избият това, след което тръгва пехотата, тръгват танковете, тръгват бронетранспортьорите, всички тръгват и минават през епицентъра на взрива. Цялата 40 000 армия минава оттам. Какви са последствията от това? Пази се това нещо в най-строга тайна. Всички са подписвали декларации за неразпространение. Това е единственият случай. Нали, той има руска поговорка "бий своите, за да ги е страх чуждите", и те са изпълнили поговорката руснаците, просто са ударили своите, за да гледат чуждите. Въпреки че нещата са се пазили в тайна. Какво е станало? Първите месеци след това почват масово ракови заболявания. Всичко, кой може, кой не може рак. От хората. До следващите много години рак. Войниците, които са минали оттам, въпреки че са били с защитни плащ на метал, противогази, знам какво, ракови заболявания страшно много. Голяма част от офицерите се самоубили, се застреляли, когато са почнали болките от раковете. Друга част не знам какво е станало. Но много интересно какво е станало с животни опитни, когато са се върнали там. Специално е имало екип, който да ходи да доубива ранените животни. Било е нещо страшно. Тия животни, които са били близо до епицентъра, са се изпарили и са загинали мигновено, не са разбрали. Нататък виждат животни с избити очи, коне с избити очи, не виждат, свиват, обгорени, необгорени, мъки, страхотни. Лишават ги от мъките им там и ги събират, нали, товарят ги на едни големи камари и ги горят. Отиват в това село, дето са хората в близките села или селото, където е това, виждат масово всички котки с избити очи, милкат, обгорени, търчат нагоре, търчат надолу, трагедия, животни. Нали? Хващат ги и ги лишават от мъките им, събират ги на камари и ги изгарят. Вижте го в интернет, сърцераздирателно е. Особено те, които са русофили, които много обичат Русия. Аз едно време също обичах Русия. Много е такова. Сега съм неутрален. Нито обичам, нито е мраза, нито е такова. Просто съвсем неутрално се отнасям към тях. Считам, че те добро не са ни донесли никога. Считам и сега няма да ни донесат добро. Винаги са били настроени против нас, българите. Вижте историята, разберете, прочетете. Може да сте съгласни с мене, може да не сте съгласни, може да поръчате в YouTube, нали, там, да искат подвол теле, за да не правя филмчета. Така че, както искате, така постъпете. Семено, но това е моето мнение, което исках да ви кажа. Сега ще спра тук и ще започна след малко за другите части. И така, нека продължиме с следващото, което е. Правени са много опити след това с взривове, нали, не с хора или малко хора са пострадали, но стигаме до 1986 година, прочутия Чернобилски взрив. Сега, аз поне съм пострадал от него, защото тогава нас ни извадиха на една манифестация на 1 май, където манифестацията беше отменена, но заваля дъжд и този дъжд ни опра нас. Това е радиоактивният дъжд от Чернобил. Сега в Чернобил гръмна 200 тона уран. Се изпари във въздуха и вятъра го разнесе из цяла Европа. Включително и в България. Един от облаците дойде и ни засипа нас. Тогава партията и правителството, комунистическата партия, скри всичкото това нещо от народа. От нас нямаше информация, но имах приятел, който беше главен механик на моторен кораб. 1 май ги заварва в Банкок, далечен Тайланд. Получават радиограма. Кораба по най-бързия начин тръгва към Австралия, товарите с бутилирана минерална вода и по най-бързия начин пристигат в България. Бутилираната минерална вода от Австралия е била за членовете на Политбюро. Те и друга вода са носили, там има книги, има описани какво са, що са млякото, сухото на кърмачета да са взели от търговската мрежа. Въобще тръгват хора и гледат къде е заразено, което не е заразено го изкупуват за обок, което е заразено го хвърлят за да го едеме ние. Ние го ядахме няколко пъти и така беше вълна. Аз пострадах от това нещо. Много жестоко. Така че
От предишните ми филмчета знаете каква болест съм проболедувал. Най-страшната, на никой не я пожелавам, това е от Чернобил. Защо? Защото и при Япония, и при Тотския полигон и това, раковите заболявания много силно се увеличават. Значи всички, които се разболяват, в следващите години се разболяват. В Япония най-възрастният този, който е с двете бомбардировки, преживялите Хирошима и Нагасаки, куриоза, дето ви казах за него, той на 93 години е починал пак от рак. Значи рака рано или късно те застига, когато си бил облъчен с голяма доза. С това. Освен ако не си пил етилов алкохол. Тогава, незнайно защо, ти се разминало. Следващата бомбардировка, която... това Чернобил, според мен, съвсем умишлено беше този срив създаден, просто за да се... Това са лобито на противниците на атомните централи, да се спрат атомните централи, за да работят другите централи, защото тия са много ефективни, много такова. Политиката е дебела, дълга и широка, да не ви разправям защо, но нарочно атомното лоби уреди руснаците, които са били там физиците, от глупост да гръмнат централата, гръмнаха. Добре. След това Фукушима е другата централа, която гръмна. Там от просто недоглеждане, недотаконе, цунами, вода, няма помпите остават това, няма нещо недогледане, нещо не такова, както и де, но там всичко отиде в океана всичкото го разтакова и разунакова и го разми. Сега искам да ви кажа, че какви са последствията от атомна бомба, която бъде взривена. Нали? Да кажем на 600 метра над Земята, тогава установено е, че поразяващите фактори на бомбата са най-големи. Първият поразяващ фактор, това е светлинното излъчване. Значи, отначало бързо пристига една светлина, която е толкова голяма, че тия легнали в окопа с затворени очи, с ръце пред очите си, виждат светлината. Също е било и тия, когато за първи път атомната бомба в Щатите, в пустинята, са изпитали там какво е било. На 6 км 7 всички лягат с крака към дето е бомбата, по очи, затварят си очите надолу и когато виждат светлината изведнъж, както си така, виждат огромна светлина. Това минава през всичко от тази светлина, толкова е силна. И след това Земята подскача, както и да е. Това е първият поразяващ фактор – светлинното излъчване. Тези, които видят това светлинно излъчване, те няма да видят нищо друго. След това виждат Създателя. Директно се видят през нашия Създател по най-бързия начин, милисекунди след това, без да разбират за какво става дума. Тези, които са в мазе на сянка от това нещо, не го видят, оцеляват, няма никакъв проблем. Стига да оцелят от пожарите, които възникват след това. След това идва така наречената ударна вълна. Това е много силно налягане въздушно фронт, който унищожава паянтовите сгради, избива цялата дограма, всички прозорци, всички врати, всичко вътре е избито. И това наранява хората, след което пристига радиоактивното заразяване. Това е прах радиоактивен от реакцията, ядрената реакция, която е. Сега, природата по най-бързия начин прави така, че да завали дъжд. Този дъжд е радиоактивен дъжд. Това го прави, за да изпере въздуха и да се изчисти. Природата има тая склонност да се самоизчисти и се изчиства. Такъв дъжд радиоактивен ме пра тогава в далечната 1986 година на първомайската манифестация и дога си я спомням как трябваше на трибуната на мавзолея тогавашния първите правителствени държавни ръководители да цъфнат, обаче те ги нямаше. Знайно защо манифестацията се отмени, но ние бяхме долу, дъжда ни мокри, никой не ни каза, след това ядахме салати, марули, те също бяха радиоактивни, след това череши ядахме радиоактивни, след това се оказа, че всичко е било радиоактивно и сме изяли цялата радиоактивност. Така, това е Комунистическата партия, българската, това е и съветската КПСС, които организираха това шоу и ни го сервираха. Фукуяма там. Какво не бих искал да говоря, последствията са много малко. Да се върнем на това. Ако вие знаете, че ще има
такава бомба и влезете в бомбоубежището, няма да ви се случи нищо. Какво трябва да правите? Бих искал да кажа това и че това ще свърша, нали? Ако не дай си Боже, тия 2%, които всички се притесняват вече или не се притесняват, че бъде употребено такова оръжие, какво да правим? Ако то е употребено далеч от тук, примерно в Украйна или някъде там, нищо. До тук нищо няма да стигне. Ние 200 тона уран от Чернобил, вятър ни го разнесе тук, такова. А съвременните бомби са 5-6 кила плутоний. Нали, къде са 200 тона, къде са 5 кг. Нали, това нещо се разсейва, до тук почти няма да стигне нищо. Само се пазете от дъжд. Дъжд да не ви вали. Такъв, защото той обикновено е радиоактивен. Природата всички радиоактивни частици иска да ги изпере с дъжда. Ако такава, не дай Боже, падне в наш град или на главите ни или на това. Ако сте предупредени, в мазето на всеки блок, панелните блокове ще издържат. Ще се избият обаче всички дограми и вътре това нещо, като вятър, ще ви отнесе и стъклата ще ви наредат, ще ви нарежат жестоко. Така че, дали, ако сте първия фактор, светлината сте избягали, от втория фактор почти няма да избягате, но ако слезете в мазето, ще оцелеете, ще избягате нищо. Горе ще бъдат разрушени по етажите. Това жилищен блок няма да бъде разрушен, панелките са много яки, много здрави, нищо няма да се случи. В мазето ще оцелеете. След което направете всичко възможно 24 часа, изобщо не излизайте навън. Може да ви се яде, може да ви се пие вода, може да ви се прави каквото искате. 24 часа не излизайте, защото за тези 24 часа радиацията ще падне с 98%. От 100% ще стане на 2%, на 1-2%. След 24 часа. Ако може да не излизате и следващите 3 дена, 3 денонощия, най-добре. След това радиацията ще падне под 0 и нещо процента и няма да има нищо. До тогава ще е валял дъжд, ще се извалял, от него трябва да се пазите. Това е всичко. Виждате ли колко е просто. Така че, за това няма да бъде употребено ядрено оръжие, защото изненадата и шардисването, което е било при японците, вече няма да го има. Всичките го знаят, всички са подготвени, всички ще им кажат какво да се случи. И жертвите изобщо няма да са тези. А и да се хвърли над мирен град атомна бомба, това си е военно престъпление и не знам дали... те няма да се спрат заради това, но ще се спрат, защото жертвите няма да бъдат толкова много, колкото те очакват да бъде. А военна част, която да бъде събрана, нали, цяла дивизия или корпус или нещо на едно место и ти отгоре да фърдва, такова нещо забравете. Нали, никой военачалник няма да събере войската си на едно место. Всичко ще бъде разсъсредоточено. Така че е безсмислено. Разберете, дроновете, които в момента Украйна атакува Русия, са много по-унищожителни, много по-смъртоносни от всякакво. А да оставим, че цената на една такава бомба, на първата бомба над Хирошима е на 2 милиарда долара струва. Сметнете колко... По 40 милиона долара струва един убит на американския данъкоплатец. Айде, първият път си струва да ги шашавиш, да ги шашадисаш. Втория път да ги доушашавиш. Но трети път вече е безсмислено. Така че, ако вие оцелеете от светлинното излъчване, което сте само да сте на сянка, нали, да не сте, да няма пряка видимост, ще оцелеете, след това да оцелеете от ударната вълна, да не сте в стая, където ще да грамата и прозорците се бъде избита и стъклата ще минат през вас, нали, да ви наранат. След това просто само се пазете от радиацията едно денонощие. Нищо друго не трябва. Нищо. След което правите каквото щете. Ако може да не ядете, нали, радиоактивни неща, най-вече вода да си намерите да пиете, такава каквато е минерална бутилирана от дълбоки извори. Нали, нашата минерална вода много дълбоко се черпи, така че тя няма да е заразена, си я пиеме и няма да се случи нищо. Да се не бойте. Първо шанса да бъде употребено ядрено оръжие е нищожен, оценявам го лично аз на 2%, но и тях няма да има, просто защото е безсмислено. Просто никакъв ефект няма да има. Особено ще има настройващ ефект срещу страната, която го употреби. Всички ще ги намразят, всички ще ги сочат с пръст. Следващите години всички ще ги избягват от тях и щетите ще бъдат за тях. Това е. Мили мои приятели,
Искам да спра до тук, да ви успокоя, че няма нужда да се боите от атомно оръжие, а и няма нужда да го дрънкат руснаците, а и няма нужда от български политици като ехо да се обаждат, нали, и да помагат на дрънченето на това оръжие от руснаци. Сещате се за кой имам предвид. А искам да завърша, понеже аз исках да рекламирам, имам едно филмче тук след моите за Сингапур. Сингапур, там един Ли Куан Ю се казва този човек, го е изстрелял страната от третия свят в първия свят. Заслужава си, прочетете го. Вижте го, моето филмче, разгледайте го. Той филм, човек си заслужава, но аз искам друго да ви кажа. Значи той казва едно нещо. Няма по-голямо щастие. Цитирам го по памет, нали? Той цитата не е точен, пък и минал превода през английски, през това, кой знае. Няма по-голямо щастие за един политик от това да направи своя собствен народ проспериращ. Това е най-голямото щастие за един политик и това е най-голямата цел. Не да гепиш от тук пари да ги изнесеш в офшорна зона, където да ти ги вземат и никога повече да не ги видиш. Това не е щастие. Щастие е да направиш собствения си народ щастлив. Това просперираш и щастлив. Това е най-голямото щастие за един политик. С това искам да свърша. До нови срещи, скъпи приятели. Ако с YouTube се споразумееме и спрат да почнат да показват пак тия клипчета и филмчета, нали? Защото имам чувство, че на някой съм го настъпил по мазола и той е платил който трябва или се обадил който трябва и там вече почват да ми искат по двол-теле, да кажа някакъв рекламодател, който аз го нямам, не съществува, сега не мога да го измислим, няма да го измислим. Ако стане, стане, ако не стане. Това беше последното филмче, ако не, до нови срещи. За мен беше чест и удоволствие, с вас беше Денчо Йорданов. Бъдете щастливи, бъдете здрави, скъпи приятели, не се бойте от нищо. Живейте си, в момента живеем в една фантастична, красива, хубава страна България. Аз съм обиколил много страни, тук живот е един от най-хубавите, смея да ви кажа, от всички страни. Наслаждавайте се с всички сили и така. Очаквам да се видим отново, скъпи приятели. До нови срещи. Ако не се видиме, така да бъде.